Okay. Ale sa s... Scott bez skup. Ale čak. Това ще е измъчващо, не? Ей, колкото флашките, да е, без скоп. Ама ще се движим. Някакво не много напред, смисъл, наша си мистърство. Оу! Ей, това ще е близо. Колко кръв си? 100. Какво е? Аз още оцелих. Не си, бро. Е, маркирам и твоето човече, там червено ми стана. Странно. Много близо ме бъде. Ама кеф как? Мой единия куршум дори не беше на стената, бе, братле. Мой ти по земята ход, не бе. Презарежда, бе. Мале. Това ти мина между краката, бе. О, фанаш, колко бързо беше от това. Сигурен си, че може да се убием, човек? Ай, не, ара малко по-отблизо. Чай. Е така. Йес. А е слава бета. Защото има разлика. Верно ли? Не, имам разлика. Next match starts in 3 seconds. Опа. Вау. Аз съм отсърфирам. Целвам ли те? Всъщност да, съм отсърфирам. Вау, наби ми каска, добре. И ти ми наби каска. Ти колко кръв си е? И аз. Това е много експлозив. Колко си е? 40. И аз. Много ме кеф как направих кръгче около тялото ти, не те оцели. Верно ли? О, мага, наби ми каска. Аз ще умра, че. На едно кръв съм. Добре, бе. Това беше много каубой рунда. Това беше много, много жалко. Аре с гранати класик да си направим. Аре на мидъл, бе. На мидъл? Къде е мидъл? Ето така. Чай, аз къде почвам? Ето така почвам, бе. Като Джон Син. Аз ще скрия зад барикадата. Омага, това как ми подскочи над лицето, брат. Аз дори не те виждам, човек. Йос. Жуто, трябва после го виж на клипа как паднах като някакъв пияница, бе. Аре, пак с гранати в къщата. Къде в къщата, бе? Някъде. На втория етаж. Само отвори всички врати. Ето не може, то не е. Да, не може. А, не може, бе, може. Че си, бе? Че си, бе? Ига. Чай се, чай се, а не оголеми, ако искаш да иде на това. Аре, да видим дали може на голем. Може, може. А, то може само тук, аре. Аре. Това се едно играем в тунелчето, обаче е на кон, като се мислиш. Добре. Ма не може да лолбенгваш. Дълго. Може, бе, бега. Видя ли ви това? Добре, верно, бе.
Ти нос нос добър с тия гранати, как така ти взем само 20 вече? Какво не се фащам за какво? What the fuck, човек? Много съм луд, бе. Сега не съм в бай зоната, никой не знае, що. Не можеш, защото не довършим. Аре, в... намерих най-якото място. Ела на мидала, ела на мидала ти го покажа. Ма нямам граната, нямам нищо. Е, нищо, ела. Ето, това. Тук съм. В джакузито съм, аре. Кава да видиш. Ето тук мога си направим дикой батъл. Оле. Те, може да измислим към батъл си направим. Тук. А, бе, бе, батъл. А да си направим шотгън батъл на това дългото. Бе, какво ли си, аре? Няма му. С коя помпа? Бързата? Бързата е рано, те не са удов, да. Е, бързата с нея ще е по-бързо. Аз нямам солдо. Аре, аре, бързо. Ай, човек, е, бе. Топи си. Аре. Ай. Човек. Само гледам някакви цещи, някакви фигурки. Вътре виж куршумите. Гай, стой, стой са, няма стрелям по тебе. Гай са стената за тебе. Гай са стената за тебе. Да, че. Стана като Пентагон. Верно. Ага, да. А човек се представя. А ти да не си пълниш кръвта, бе. Не! Толкова много пъти те удариш. Как ти кажа? Аз те удариш 100 пъти, бе. Това ти направи кръгче около живота, бе. Моля, бе, ти ще ме беш майка. И ти на мен. Фак, о, фак, о, фак. Аре, не, не, но кръв съм. Ох, аз съм на 16. Аре, че, това ще е ноти на 16. Ма са Зевс, нали? Не, бе, нали са ножки, бе? Първо са Зевс, да видя ли са обимо, е. После Зевс. Може би трябваше някакво малко по-малко. Е, ва, това какво си искал? Чеки, забрай, хуй. Няма, бе. Яре. Но си експозил, бе. Чеки се, бре. Дай само сляп, бе, бре. Аре, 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 само не, вече не искам. Вече Зев ще използваме. Вече, вече лежит, вече лежит. Не, без. Але вече не истам, аз се забрал, бе. Само лява. Минаваш се под това. Виж ме по-правя. Що белиха пашно, бе. Няма ли къде ходиш? Това е заради новата тагинг система. Не, не, човек, как го е? Не, виж сега, ай първо с Зевс. И ако не се убив Зевс, прожаваме с ножки с него. Това е втори шанс. Добре. Зевс е моята убива, бе, не? Ама пак с леви бутон е само. Вижте колко ме рейнджа на това, аз винаги съм си чувал. Доста, доста, аре пак. Аз
принцип никой не игра с Зев Злата, не знам колко ме рейнджа откъде стрелям. Аз понякога да видя това, че се е бал с тях. Много ги тизвам, че. Оооо, целя ма между другото. Остай ма на 20 кръв, ма. 24. Това е, дами господа, нашия епичен жалък батъл. Мале. Кажете на какво и на кой мап да бъде следващия батъл. Ако искате, то няма да има такъв сигурно, ама... Сеща се да имате там някакво мнение. Ай, че.